Така, здравейте, не искам да показвам само един глич, защото така не направим всички клипове, които видяхме си в фон. Думайте, така, първият глич трябва да отидем тук. Ето, ами хора, ще да просто наположа тук. Ето тук, защото нека цяло, защото няма откъде по-близо седи. По-скоро трябва да намеря това. Защото ми трябва. Аз може да забравих къде се намира. Май трябва някъде друга да се тук да се намира. Защото в принцип аз тази игра съм играл 5 годишна. Май не е тук наистина. Ох, ама то не е тук. Ми хора просто защото. Ето тук. Където няма. Тук все пак още има ли това? Има ли все пак още? То вече идвате в тази грозна къща. Тук пише нещо. И дали понеже тук тази къща. След тук Кенев пъче би засядал. И сега че тук има една грозна кукла тук. Ще колко е грозна. И така цяло. Това беше от мен, хора. Чао!